Здравей, Таня! Здравей, Мария! Много се радвам, че днес сме заедно. Може ли да ми кажеш с какво ти привлякоха продуктите на Forever Living Product и също така техният маркетингов план? Разбира се, за мен е чест да споделя моето удоволствие от продуктите и най-вече от бизнеса, който ни предлага Forever Living Product. Реших да започна своята работа в Forever Living Product поради две причини. Първо, за да подобря своето здравословно положение и това на моето семейство. И втората, много важна, това е да изградя една финансова независимост. Моят ден всеки ден започва с част от тези продукти. Те са моите любими продукти, затова днес те са на масата с нас. Forever Freedom ми даде възможност да помогна на майка ми да се справи с един много тежък проблем. Имаше проблем с пукната кост на ръката, което беше много болезнено. В комбинация с Aloe MSM Gel и Forever Freedom ние успяхме да постигнем резултати много бързо. Днес тя се чувства много добре и аз съм изключително щастлива, защото помогнах на майка си да върне усмивката на лицето си и да започне един ден без болка, което е изключително важно и прекрасно да виждаш удовлетворено твоето семейство и щастливо. Всеки ден аз лично пия Aloe Vera Gel, защото той ми помага да дам на своето тяло, на своя организъм всички необходими витамини, аминокиселини и всичките хранителни добавки, от които се нуждаем. Тъй като ние с храната не можем да поемем всичките витамини, не може да ги доставим на организма си и ние сме длъжни с допълнителни хранителни добавки да го направим. Тъй като в търговската мрежа не винаги попадаме на най-доброто, за да съм сигурна, че аз наистина давам най-доброто на себе си, аз давам Aloe Vera Gel. За да помогна на много деца да бъдат здрави и щастливи и техните майки и бащи да са щастливи, че дават най-доброто на своите деца, аз препоръчвам Forever Aloe Peaches, тъй като той е с добавка от праскови и дава най-доброто и най-сладкото питие, здравословно питие на всичките деца. И много щастливи родители се обръщат постоянно към мене, за да знаят, че дават най-доброто на децата си. Искам тук да спомена един прекрасен случай, че заедно с детските витамини Forever Kids, комбинирани с нашата специална напитка праскова и Aloe Vera, ние помогнахме на едно момченце от България да се възстанови от тежък проблем. Имаше проблем с изхождането, тъй като се събираше всичко в организма му и не ходеше до тоалетна. След едномесечно лечение с алоe, праскови и детски витамини, за голямо мое щастие и за щастие на семейството на детето, то отново е здраво и щастливо. Така че препоръчвам на хора с проблеми с техните деца да се обърнат към нас, да им дадем малко повече информация как биха могли да помогнат най-добре на децата си. Всеки мой ден и всяка моя баня е с Aloe Vera Bath Jelly. Това е едно вдъхновяващо приключение в банята, тъй като ти дава освен прекрасен аромат и прекрасна грижа за кожата. Едно наистина вдъхновяващо приключение. Моят ден започва с изключително важно нещо за мене. Forever Bright Tooth Gel или паста за зъби на Forever Living Products. Аз съм изключително влюбена, тъй като освен Aloe Vera в този продукт има и прополис. Прополиса е най-чистия антибиотик в природата и той гарантира освен перфектната грижа за вашите зъби, за венците и за устната кухина. Един прекрасен продукт, който ви гарантира спокойствие и сигурност на цялата ваша уста. Всеки ден в моята чанта с мене са Forever Hand Sanitizer и Aloe Lips. Това е най-добрата грижа, когато си навънка.
Първо, Forever Санитизатор ти дава възможност да си сигурен, че твоите ръце са винаги чисти. Изключително много препоръчвам на майките да взимат за своите деца, когато ходят на училище, да са сигурни, че ръцете им са винаги чисти. Алой Липс. Алой Липс, освен един прекрасен балсам за устните, то е едно прекрасно лекарство, което може да използвате, когато се порежете, когато сте ожили на насекоми или когато имате леки изгаряния слънчеви, други изгаряния или просто раздразнения на кожата. Така че освен балсам за устни, вие може да го използвате и като вашата първа помощ. Друг мой изключително любим продукт, това е Aloe Hand and Face сапун. Най-добрата грижа за моите ръце и за моето лице. Чисто екологично и на основата единствено на Алоe Вера. Най-прекрасната грижа за вас и за вашето семейство. Изключително много искам да подчертая тук, че е много икономичен и може да го ползвате месеци наред от едно 4-членно семейство. Много важен друг продукт, който всеки трябва да има в своя дом, това е Aloe Vera Jelly. Aloe Vera Jelly, това е все едно да откъснете в момента Aloe Vera и да го използвате за намазването на вашата кожа, където имате проблеми, пак от ожилвания, изгаряния, раздразнения и така нататък. Това ви е най-добрият помощник във всяка една проблемна ситуация. И не на последно място, моя любим Aloe Propolis Cream. Aloe Propolis Cream е моята дневна грижа за лицето и за тялото. Изключително много го обичам. Той присъства във всеки един мой ден, тъй като ми гарантира защита на моето лице, на моите ръце, на цялото ми тяло. Препоръчвам го изключително на всеки един, който иска най-добрата грижа на своето лице. Всичките тези продукти и много други ми дават сигурността, че аз давам най-доброто на своя организъм, на своето тяло и най-вече, че давам здраве, сигурност, баланс, щастие и усмивка на цялото ми семейство. Благодаря, Таня, за добрите думи, които каза за Forever продуктите. Сега бих те попитала, от бизнес планът, от бизнес възможностите, доволна ли си? Как виждаш нещата в тази компания? Какво ти предлага тя? Освен уникалните продукти, наистина за мен е чест, удоволствие и огромно щастие, че се запознах с маркетинговия план на Forever Living Products. Искам да кажа за всеки един мотивиран човек, без значение възраст, пол или националност, че това наистина е най-добрата бизнес възможност, за която някога сте мечтали. Първо и изключително важно е, че вие наистина сте своя шеф. Вие нямате някой, който да ви дава нареждания всеки ден, да сте ограничен от работно време или от офис, от нищо. Вие не сте ограничени от нищо. Маркетинговия план на Forever Living Products ви дава възможност да изградите уникален бизнес. Във всяка една ваша стъпка вие имате подкрепата на фирмата, на вашия спонсор и най-вече на вашия тим, с който работите заедно. Forever Living Products ви дава възможност да вземете най-доброто, от което имате нужда. Освен здраве, изключително лесен за изпълнение маркетингов план, който ви дава със всяка стъпка по-голяма финансова сигурност. Дава ви изключително много бонуси, финансови бонуси. Дава ви изключително много почивки. Вие може да обиколите света за никакви пари, тъй като фирмата ви дава възможност да пътувате, да видите света и да се радвате. Фирмата ни дава възможност да работим в 160 страни, от своята къща, от своята градина или където пожелаеме, от своя компютър. Нещо изключително важно, интересно и лесно. И най-вече
мултилевел маркетинга ти дава възможност да изградиш един лесен за дупликиране бизнес. Тоест, когато правиш нещата, ти трябва да ги правиш лесни, красиви, за да може хората в твой тим да те последват и да постигнат успеха, който си постигнал ти. Благодаря за това интервю, Таня. Благодаря и на теб, Мария. Сега там накрая го